Края седмицата пак всички деца са оправени. 7. Traversal finished. Всичко е окей. Това е ДФС-то. Трябва да го покажа пак. И са тия работи сега. Ще го почакаме. Ако забие, мога да ви кажа един вид за зайци, но чакам някой по-брутален случай да забие компютъра. Въпреки че като гледам май е достатъчен. Добре, айде ще ви кажа един вид за зайци, че това ДФС може да ви дойде малко повече и след малко почва още един алгоритъм. Значи две зайчета решили да си правят деца. И почва интересно. И какво правили? Ами огледали, то свърши, да ви разказвам ли вица? Добре. Решили да правят деца и правили каквото могли да се сетат на пода, на масата, на леглото, на тавана, навънка на поляната. И не става, няма деца и няма деца. Гледали след това някакви статии, гледали филми за възрастни, всичко пробвали, разбирате. И нищо. И отишли на доктор супер разочаровани и питали го, обяснили му ситуацията така и така, какво става, и доктора им погледнал един и им казал: абе не се прави така, бе, момчета. Добре.